srce ima ošte na sveta. Господ ни обича, явно много ни обича. Другаде не зная как е, що е, тук е така. Добър вечер, уважаеми зрители! От вчера знам, че не мога да повярвам на очите си, не е просто емоционален израз, а смразяващо преживяване. И как да повярвам на очите си, като виждам, че между туите в моята градина са се появили гигантски дървени глави. Гигантски дървени глави, подобни на онези на Великденския остров, високомерни, гледат, но не виждат. Най-вероятно през нощта е гръмнало нещо атомно, мисля си, електроцентрала или бомба и ударната вълна е пренесла главите от Великденския остров в моята градина. По време на прелета им от радиацията, каменните глави са станали дървени глави. Всичко се случва. За тези главундери съм чел, че туземците са ги правили, защото са вярвали, че те са добри и ще ги закрилят. Изсекли са всички дървета, за да търкалят върху тях своите божества. И в един момент от обезлесения остров останала гола скала и туземците умрели от глад. А възможно е дървените глави да не са плод на атомна бомба, а на нещо друго, мисля си. На някакво друго безумие. Но какво? В България отдавна нищо не се случва. Това, за което хората говорят, е, че някаква чалга певица пяла по прозиращи бикини и имало или щяло да има някакви избори за Народно събрание. Искам да ви се похваля, че покрай италианските песни понаучих и малко италиански език. Имам предвид песните «Чао, бамбина, чао», «Чао, рагаци, чао» и «Бела, чао, чао, чао». Бамбина на български се превежда като маце. Или по-точно се превеждаше. Сега с тази политкоректност не знам как е. Ако бамбината не се чувства маце като рак, ще се наруша евроатлантическите ценности. Затова е най-добре бамбина да се превежда на български като бамбина. Същото важи и за песента «Чао, рагаци, чао». В смисъл, рагаци е хубаво да се превежда на български, също като бамбина. От уважение към конкурса Евровизия, където там рагаците са бамбини. Имам малък проблем с превода на «Бела, чао, чао, чао». Веднага ми идва на ум родопската песен «Бела съм, бела юначе». Прекрасна песен, но тя никога няма да полети в космоса. Защото девойката има нещастието да е бела и да е еднополова. Така че това бела по-добре да не се превежда на български и от бела чао, чао, чао да се остане само чао, чао, чао. Чао, аз не знам как се превежда на български. Но нашата гостенка тази вечер знае, защото е една от най-добрите преводачки от италиански и аз ще я питам, като започнем разговора. Гостенката ни е доцент в специалност италианска филология и ръководител на италианския модул в магистърската програма преводач-редактор в Софийския университет. Работи в областта на теорията и практиката на превода. Автор е на книгите «Ботуша в българската литературна мода» и «За превода». Сътрудник е на Литературен вестник и на списанията «Езиков свят» и «Литературата». Носител на специалната награда на Съюза на преводачите в България и на ордена Звезда на Италия за особени заслуги в развитието на двустранните отношения и популяризирането на културата на Италия. За превода и за книгата на Тициано Терцани «Един гадател ми каза», днес ще говорим с доцент Дария Карапеткова. Здравей! Здравейте! Благодаря за поканата. Аз веднага отивам на въпроса, който най-много ме вълнува. Бях в Италия, на една стена прочетох «Чао». И не знам какво съм прочел. Може да означава здравей, може да означава и
Довиждане. Ето това е. Това е Това нещо, е. което у нас, в нашинската версия, нашинската трактовка на българското чао не е залегнало. Но не можем да знаем в главата на автора на този графит, предполагам, графит имаш предвид, Да. какво е било. Така че контекстът, нещо, което е много важно за един преводач и за превода, контекстът е решаващ. Чао, бамбина. Разделят ли се или се срещат? Аз го залагам винаги на срещата. Ние казваме довиждане, чао и с Богом. Тези три форми обикновено се разделяме. С Има и Богом, нови поколения, които казват до после. Така ще се разделим накрая, така ще завършим предаването. Чао не взима никакво становище по отношение на предстоящи срещи. Си, Олейта. Оттам е дошла това до после. Предполагам. Мисля. Да вкараш в езика на други народи една своя дума, това е голямо постижение. Между другото, тези чужди думи, които навлизат в италиански език, на български, как се превеждат? Чуждата дума може да бъде чужда и за двата езика. Това е от трети лагер. Да. И в този смисъл тя е легитимно чужда и за двата и би могла да бъде еднаква. Това са някой път обаче така наречените фалшиви приятели в превода, които в един език, заети от трети, биха могли да бъдат заети с едно от многото си значения, в друг език с друго. За един преводач това е много интересно. На мен ми се е случвало да попадам в един такъв капан, когато превеждах устно на... Тогава беше министър на културата Роко Ботильоне и потенциален кандидат за еврокомисар в аулата на Софийския университет. И той държа реч, която говореше между другото и за стойността на италианския език като нещо, което той потреби тогава на италиански, че на италиански език като паспарту към културата и постиженията на италианската цивилизация, култура и така нататък. И тогава аз, новобранка в този тип превод, се изненадах, защото паспарту е дума, която не е италианска. Идва от френски и в италиански, и в българския. И в италианския тя битува със значението и на универсален ключ, като шперц. И това беше неговата метафора, че италианският език е вратата към разбирането на италианската култура, на италианското светоусещане, мислене и така нататък. Само че паспарту на български знаете какво основното и най-популярно значение, с което се използва, поради което ако преводачът не е наясно с този фалшив приятел и го изтресе по този начин в своята в паниката и в бързането, това може да му изиграе понякога лоша шега. Това са фалшивите приятели, затова са фалшиви. Ние след това ще говорим за книгата, която си превела, но тъй като си един от най-големите специалисти по превода, с това се занимаваш. Имаш научни трудове по тази тема. Хубаво е малко да обсъдим темата за превода. Защото не знам как се приема от хората превода. Дали като творчество, дали като занаят. Но за мен то съчетава двете неща. Разбира се. Човек трябва да има някаква дарба, според мен, да бъде преводач. Не може механично само, знаейки един език добре, знаейки други език добре, да бъде добър преводач. Ако трябва да кажа една моя дефиниция кратичка, за която съм изработила в годините и която в известен смисъл ме спасява в подобни ситуации, е, че за мен преводът е наука, изкуство и страст. И тук са заключени всички мисли аспекти. Но имам чувството, че хората се отнасят с голямо уважение и с голям интерес към тази работа, когато изобщо се стигне до размишляване за това. Защото за преводача традиционното схващане е, че той трябва да бъде невидим. И че когато е невидим, значи всичко е минало както трябва и че той си е свършил работата така, че да не привлича внимание излишно върху себе си. На практика не е така. Валери Петров не е невидим. Всички го разпознават. Валери Петров е пред скоби. Той е изключително явление и като автор, и като преводач. И в този смисъл неговата работа носи един много характерен личен отпечатък. Нещо, което отчасти е свързано и с природата на текстовете, които той е работил. Примерно, в неговите преводи от италиански аз имам голяма слабост към Алберто Салустри с псевдоним анаграма Трилуса, който пише нещо като басни, някои от които са на римско наречие, други са на книжовен италиански език, изключително находчиви, интересни, забавни, ювелирни като направа. И ако прочетете преводите на Валери Петров
от италиански на тези басни, на тази поезия, ще видите, че няма как те да бъдат изпълнени, ако преводачът няма зърнцето на гения в себе си. И също така една голяма доза личен почерк, защото тя е в този жанр и в тази специфика на оригиналния текст неминуема, задължителна. Това далеч обаче не е така за всякакъв вид превод. Дори за всякакъв вид художествен превод, защото не всеки съдържа тези характеристики. Още малко за Валери Петров. Но ние го разпознаваме като преводач във всичките му преводи. И на Шекспир, и на Джани Родари, и на този автор. Ние виждаме повече Валери Петров, отколкото авторите. Не е ли така? Сега, имайте предвид, че името Валери Петров върви със своята аура. Всички ние по някакъв начин сме я вдишали, наследили, имаме съзнание за нея. Има нещо, което се нарича конгениален превод, а именно превод, който е направен така, че да е изцяло в съзвучие с характеристиките на авторовия текст, с профила на автора. И това е едно много щастливо съвпадение между профила на оригиналния автор и на неговия преводач. При Валери Петров и изборът на текстове се отразява на тази цялостен краен резултат на неговата работа. Как се оценява една книга като добре преведена? Защото това може в много случаи да е илюзорно. На български да звучи много гладко, да бъде гладък превод, а всъщност в оригинала да не е така. В оригинала може да е насечено, да има друг стил автора. Този превод може да бъде оценен от един читател и това няма да бъде професионална оценка. Тя ще бъде изцяло естетическа, макар и любителска. Когато един читател посегне към дадено литературно произведение, той има едни литературно-естетически очаквания, които се надява да бъдат задоволени. Но това е много индивидуално и, пак повтарям, на изцяло любителска основа. Днес ние можем да кажем, че науката за превода се е съчетала с изкуството за превода по един взаимно компромисен начин, който би трябвало да е в полза на страстта към превода и най-вече в полза на читателя и на първо място, разбира се, на оригиналния текст, защото той е най-голямата и най-висшата ценност и така би трябвало да бъде в целият този процес по цялата верига. Най-добрите разпознаваеми преводачи не са учили теория на превода. Кръстян Дянков, Стайнбек, великолепен превод, или Хемингуей, Димитър Иванов, Румен Стоянов, който преведе Маркес, Валери Петров, за който говорихме. Сигурно има още толкова много хора, които са обогатили българската литература и българския език, превеждайки световните автори. Но те не са съобразявали, според мен, с някаква теория, с някакво предварително знание за това как да превеждат. Те са превеждали, защото са имали тази дарба, според мен. Най-важното е, каквото и да прави един човек, трябва да има тая дарба да го прави. В случая с Валери Петров той е завършил медицина. Да. Няма как да е бил обучен в този смисъл. Но имайте предвид и друго. Все пак от значение е и епохата, в която се развива творческата биография на една такава личност. Едно поколение започва като първопроходник. След него идват други стандарти, други разширявания на хоризонтите. Появяват се първо университетските програми по език, по филология. След това се появява дисциплината, теория на превода, преводознание във вида, в който горе-долу днес я познаваме. След което се появява един огромен, сериозен тласък на разработките в тази сфера. Как се превежда диалект? Като цяло няма непреводими неща. Като цяло. Но когато говорим за малките изключения в тази сфера, диалектът е нещо, което нито можем, нито е редно да се опитваме да пресаждаме на чужда територия. Има една рецепта, която работи в тези случаи, която е част от базовите познания, които всеки обучаващ се по превод придобива. А именно без прекалено навлизане и без прекалено маркиране на езиковите средства на в нашия случай на български, да се използва един по-скоро просторечен, по-скоро
не твърде разпознаваем във времево отношение, не прекалено архаичен, не прекалено модерен, не прекалено свързван с дадена социална прослойка език, който да отрази простодушието, което един диалект носи спрямо книжовния език. Когато приведе тази книга, ти мислиш ли за всички тия теоретични постановки, за които говориш? Или не? Най-вероятно не. Не мога и до ден днешен да отговоря на въпроса до каква степен е полезно един преводач, който е и теоретик, да се самонаблюдава от теоретична гледна точка. Не бих казала, че е излишно от време на време, но много зависи дали съответната материя го предполага. В случая с книгата "Един гадател ми каза" от Тициано Терцани, която е повода за нашия разговор, не ми се налагаше да разсъждавам в такава перспектива. Аз бях тогава толкова очарована от срещата си с точно тази книга и този автор, че други неща ме заслепиха. Кои? Заслепи ме на първо място начинът, по който, тъй като това не е художествена литература, това е един прекрасен вид публицистика, която можем да наречем отчасти есеистична книга, отчасти пътепис, отчасти журналистически анализ, който покрива изключително много полета, социокултурно, обществено-политическо, историческо, всякакво друго, много богата палитра от познание, която намира много благодатна почва в личността на своя автор. Защото трябва да кажем, че Тициано Терцани от едно изключително славно поколение италиански журналисти. Става въпрос за една широко спектърна личност, много духовна, която гледаше на журналистиката и на коментара на събитията по един изключително хуманен и културен начин. Намирам, че този тип личности в журналистиката можеха и си позволяваха с охота да покажат някакъв тип пристрастие. Говоря в множествено число, защото включвам по редица причини и аналогии Ориана Фалачи в това поколение, тъй като те са съвременници, а и са граждани, и двамата са флорентинци, тосканци. И същевременно те кръстосаха шпаги по отношение на един много дискусионен въпрос и много наболял проблем след атентата от 11 септември. Първият текст, който българската публика... Да, българската публика се запозна с мисля, първият текст от Тициано Терцани, когато той написа един обширен отговор на Ориана Фалачи в резултат от нейната позиция след атентата от 11 септември. Те застанаха на диаметрално противоположни позиции по отношение на крайността, на осъждане, на... Но защо? Защо? Защото този човек носи в себе си културата на изтока, която е толерантна. Това е основното. Обратното на становището на Ориана Фалачи, която като журналист винаги е била крайна, винаги е била дискусионна, проблематична, скандална в много отношения. Така че тогава тя застана изключително на враждебни позиции срещу мигрантите, срещу възприемането на тези чужди, несвойствени за... Тя говори за Италия, разбира се, дори за Флоренция, култури, тези примеси в пейзажа, които промениха автентичната физиономия на нейната собствена родна територия. Неговият мироглед беше коренно противоположен. Той е изключително толерантен, повлиян много от източната духовност, от будистката култура, от неговия глобален прочит на локалните събития. Той се отнася с любопитство към света. Той е като едно дете, което иска да види и да разбере, да си обясни какво необяснимите неща. Докато Фалачи съди, тя произнася присъди. Неговото пътуване на изток, то от какво е продиктувано? Първо от любопитството да разбере какво се случва там, от професионални ангажименти, после опита му да разбере себе си, да разбере той тези неща, които тези хора така носят, източните хора, те и негови ли са? Те общочовешки ли са? Това поражда интереса и към книгата. Аз имам ли нещо общо с тези хора, които той описва? И той ги описва преди
30 години. Книгата е написана преди 30 години. 93-та година е написана, 95-та е публикувана. Ти я превеждаш и 12-та година. Това е ново издание, което сега излиза. Там има някакви неща, които са извън времето. Тя е показателна за своето време, но същевременно и пророческа. И улавя една тенденция, която не е много по-различна днес, просто се е развила. Налагането на модерността на западния свят в изтока. Тициано Терцани страда, когато си дава сметка, че неговите любими кътчета от азиатския континент, които той е харесал заради именно тяхната самобитност, колорита им, различността, ако искате, на тяхната култура и на наследството, което те пазят и предават поколение след поколение, някак той я вижда подчинена цялата тази картина на един западен модел, който продължава да бъде чужд и вероятно ще бъде още дълго време такъв, несвойствен за тези географски ширини. И той със страдание наблюдаваше тези процеси, които, мисля, той преценяваше като наложени не по причини свързани с духовен и дълбоко вътрешно почувстван избор, а по чисто прагматични и дори икономически причини, които не можеха да оправдаят този тип метаморфоза. Той има среща с един гадател в Хонг-Конг, който му казва: внимавай, през 93-та година има голям риск да умреш. След 16 години. Той го среща през 70-те години, да. В никакъв случай не се качва и на самолет. И той започва да чака, за да стане тази 93-та година. И 93-та година наистина решава да не се качва на самолет. Макар че го приема с леко скептично. Това е един много хубав журналистически експеримент. За някои това е достатъчен претекст. За други обаче, както и за него самия, никога читателят не разбира до край дали това в крайна сметка не е водещият мотив. Защото червейчето на съмнението и може би до някъде на суеверието се загнездва в него и не го напуска до степен, че той не забравя това пророчество през всичките тези години и дори решава да се съобрази с него. Цялата книга се ражда от този наглед случайен, наглед несериозен повод. Това е големият дар, който той е гадател, всъщност му поднася, и той го обяснява защо. Забраната да летя, която си наложих, се превърна в игра, пълна с изненади. Ако се престори за кратко на сляп, човек открива, че като компенсация на липсващото зрение, другите сетива се изострят. Отказът от самолета има подобен ефект. Влакът, със своя излишък от време и недостиг на място, възвръща закърнялото любопитство към подробностите. Засилва вниманието към всичко наоколо, към преминаващото покрай прозореца. Със самолета бързо се научаваме да не гледаме, да не слушаме. Срещат се все едни и същи хора, водят се предвидими разговори. За 30 години на полети ми се струва, че не съм запомнил никого. По влаковете, поне азиатските, тъкмо обратното. Хората, с които споделяш дните, храната и скуката, иначе не могат да бъдат срещнати и някои персонажи остават незабравими. Веднага, щом реши да мине без тях, човек си дава сметка доколко самолетите му налагат своя ограничен усет за съществуването, как удобно скъсявайки разстоянията, в крайна сметка скъсяват всичко, включително схващането за света. Излиташ от Рим на залез слънце, вечеряш, подремваш и призори си вече в Индия. Но една нова страна носи цяло едно ново своеобразие. И човек все пак трябва да има време да се подготви за срещата. Все пак трябва да се потруди, за да се наслади на завоеванието. Днес всичко е толкова лесно, че нищо не носи удоволствие. Да разбереш нещо е радостно, само ако е свързано с усилие. Така е и с държавите. Прочитането на пътеводител, докато тичаш от летище на летище, не е равностойно на бавното, трудно поемане, чрез осмоза, на флуидите на земята, към която с влака оставаш прикрепен. Когато бъдат достигнати с самолет без минимално усилие, всички места се уеднаквяват. Стават обикновени дестинации, разделени единствено от
няколко часа полет. Границите, в действителност поставени от природата и историята и вкоренени в съзнанието на живеещите в очертанията им народи, изгубват стойност, престават да съществуват за пристигащия и се превръщат в част от климатизираните капсули на летищата, където границата е един полицай пред екрана на компютъра, където срещата с новото е равносилна на срещата с лентата за багаж. Пътуването с влак или кораб на големи разстояния ми възвърна усещането за необятността на Земята и най-вече ме накара да преоткрия хората. Онова множество, за чието съществуване човек от много летене със самолет почти забравя. Народецът, който пъпли, нарамил товари и челят, докато високо над него във всеки един смисъл преминават самолетите и всичко останало. Където вълнението от сбогуването е притъпено от тръпката на задължителното минаване през безмитния магазин, вече еднакъв навсякъде. През цялата книга минава една много симпатична за мен нишка. Вярно е, че той обикаля и посещава гадатели, шамани, гледачи от най-различен характер по всички места, където надниква и където достига в тази интересна и специфична година. Самите им пророчества и предсказания са много забавни понякога, тъй като се изключват едно помежду си. Същевременно някои неща от живота по някаква причина потвърждават някои от техните думи, така че човек винаги остава с едно зрънце резерва, едно зрънце съмнение по отношение на това дали са били прави или не, или поне най-малкото човек успява да достигне до такъв тип осъзнатост и мъдрост, че да си даде сметка, че никога не бива да бъде крайно категоричен. Нито в едната, нито от другата посока. Не трябва да пропуснем това. Точно 93-та година, в която гадател му казва да не пътува със самолет, се взривява един хеликоптер в Камбоджа, ли мисля, че беше, с журналисти. Той трябва да бъде в този хеликоптер. Как реагираш на всичко това? Това е много драматургично, аз съм съгласна, но също така съм абсолютно убедена, че и преди 12 години е имало самолет, който се е разбил. Неговия бог, както и на много от източните народи, които нямат бог, примерно китайците, техният бог е природата. И хармонията в природата, и в организма, когато се наруши тая хармония, той боледува. Така боледуват обществата, защото се е нарушила тая хармония. В този смисъл понякога си казвам, че е отчасти късмет, че терцани не доживя днешните години, в които екологичните проблеми са едни от структуроопределящите за дневния ред на обществата. Той не вижда големите личности, не вижда големите идеи. Депресията става твое право, когато се огледаш наоколо и не видиш нищо или никой, който да те вдъхнови. Когато светът сякаш се оттича в едно блато от материалистична тъпота и ограниченост. Няма вече идеали, няма вече вяра, няма вече мечти, няма нищо голямо, в което да вярваш. Няма учител, по когото да се равняваш. Рядко човечеството е било така лишено, както напоследък, от водещи фигури, от пътеводни личности. Къде са големият философ, големият художник, големият писател, големият скулптор? Малцината, за които се сеща човек, са предимно продукти на реклама и маркетинг. Повече от всяка друга обществена сфера, особено на Запад, политиката е в ръцете на посредствените, благодарение именно на демокрацията, превърнала се в деформиран вариант на първоначалната идея, когато въпросът бил да се гласува дали да се отиде или не на война срещу Спарта и после да се отиде наистина, да се отиде лично, дори да се загине. Днес за повечето хора демокрация означава да ходят на всеки 4 или 5 години, да сложат кръстче на лист хартия и да изберат някой, който именно за да се хареса на мнозина, неизбежно трябва да е средностатистически, посредствен и банален, каквито са винаги всички мнозинства. Ако изобщо се появи изключителна личност с нестандартни възгледи, с някакъв проект, който да е различен от това да умилостиви масите с обещания за щастие, той никога не би бил избран. Никога не би получил гласовете на мнозинството. Ами изкуството, този пряк път към усещането за величие
И то вече не помага на хората да прозират същината на нещата. Музиката май вече се прави за да достигне до ушите, а не до душата. Живописта често е обида за очите. Литературата и тя е все по-подчинена на законите на пазара. А кой чете вече поезия? Нейното въодушевяващо въздействие беше забравено. А всъщност едно стихотворение може да запали в гърдите топлина силна като тази на любовта. Едно стихотворение по-добре от колкото щеш уиски, по-добре от валиум или от прозак би могло да съживи и да повдигне духа, защото повдига гледната точка, от която да се наблюдава светът. Когато се чувстваме самотни, би следвало да намерим по-скоро компания в четенето на хубави стихове, отколкото в пускането на телевизора. Такъв тип прочит и такъв тип поглед не е даден на всеки. Това не е погледът на един турист. И тази книга не е пътепис. Нито пък Тициано Терцани е туристически блогър. Нещо много по-дълбоко е и ако има дълбок смисъл човек да се връща и към времето, което книгата описва, и към личности като нейния автор, то е за да ни припомнят какво означава дълбочинен, наистина задълбочен, еродиран, емпатичен поглед към една различна от нашата действителност. Какво ми напомня тази книга? На пътеписа на Радичков за Сибир. Той винаги ще се чете. О, да, разбира се. И винаги ще се цитира тая фраза, която му е казал там местният шаман, когато е го попитал има ли Бог. И той му е казал, не знам дали има, но ти живее така, все едно, че има. И двамата се интересуват дълбоко от същността на човек. И от това как може да се живее просто в хармония с природата и със света и да се трупа мъдрост, а не пари. Благодаря за гостуването. Как се разделяме с до после? До после, разбира се. До после с най-голямо удоволствие. До после. За да представя следващия ни гост, искам да ви обърна внимание на една важна характеристика на българския медиен пазар. Всъщност, не само на българския. Днес не съществува нито една телевизия без готварско предаване. Доказателство е, че дори и нашата си имаме такова. И това е съвсем логично. Най-важната мотивация на милиони хора днес да обикалят по света е да направят снимки на яденето си. Снимката е далеч по-важна от самото хранене. Оказва се, че да гледаш порция с храна в нечий профил или приготвянето и по телевизията е изключително важно, за да си пълноценен член на днешната цивилизация. За мен това е още по-интересно, защото помня и как изглеждаха гостбите ни, когато бях дете. Те бяха разнообразни, доста разнообразни. Боб чорба, боб яхния, джуркан боб, пържени картофи, печени картофи, варени картофи, картофи на фурна. Мислех, че само аз помня с какво се хранехме в ония времена, но се оказа, че не е така. В България има един човек, който е събрал над 1 милион рецепти от историята на националната ни кухня. Човек, който знае защо в първия кулинарен учебник в България, издаден през 1903 година, има рецепта за кюфтета с червен хайвер и квас. Човек, който възстановява стари български рецепти за сирена и може да разкаже как предците ни са готвили не само охлюви, а и костенурки, мечки и чучулиги. За историята на българската кухня Николай Терзийски разговаря с притежателя на най-голямата колекция на готварски книги на български Марин Лесев. Тук сме събрали почти един мини-музей на нашата маса. Цялото това колекционерство на стари книги, готварски, на рецепти, на уреди, най-различни, свързани с готвенето. Аз първоначално си мислех, че е хоби, обаче имам чувство, че не е точно хоби, а е някаква кауза. Кауза или мисия, която съм възприел за себе си,
е да събера всичко написано на хартия, което съдържа български кулинарни рецепти. И мисля, че така за дългия период от време, с който се занимавам с това, съм постигнал така завиден успех. Колко години се случва това нещо? И тази година, през август, ще направя 30 години, откакто събирам и колекционирам. 2000 книги, 6500 списания, вестници, брошури, тетрадки, какво още? Кулинарни кутии, всякакъв вид календари с рецепти. Почти всичко, не почти, а всичко, което има написана българска рецепта и не само българска, някой път си позволявам изкушения с чужда литература. Всичко, което ми привлича вниманието и което може да ни даде къщи от историята най-вече, става интересно за мен и гледам да го съхраня и да го проуча във времето. А и тази история е важна, защото тук виждаме историята на човека, на обикновения човек, който си събира, записва си рецептите, пише си различни неща към тях, различни версии на едни и същи и чрез поглеждането на тези книги виждаме всъщност как са живели българите. Да, точно това е основната ми цел, чрез рецептите да се намери най-после правилните рецепти, да ни покажат какво всъщност е българската кулинарна история, какво е българската кухня и да изследвам какви вариации, как се е развило едно ястие във времето, кога е изчезнало. Много пък напоследък стана така интересно да се пита кога е възникнало дадено ястие, което става по-интересен въпрос и така с книгите ми доста често успявам да кажа, нали, това ястие за пръв път е описано. Нали, много е важно да се подчертае, че аз гледам да работя черно на бяло, нали. Да кажа кога е описано в литературата или кога за пръв път съм го намерил в тетрадките, а не да си измисля, нали, да кажа, това няма проблеми, къде. Добре, как и кога се запали по това нещо? Имаше ли някаква първа книга, през която си каза, аз искам да разбера повече и повече и повече? Ами 94-та година дойдох в София да уча и така породи се нуждата от повишаване на кулинарните умения. Започнах да си купувам книги, така интересни, но съвременни. Малко по-късно през годините, ето тази книжка всъщност ми даде насоки от 12-та година, готварска книга. Разглеждайки, установих, че вътре пише неща, които не съм и предполагал, че са така присъствали и битували в българската кухня. Тук има рецепти в раковини, ето отгърнах сега директно на сос с ванилия за сладки, закуски, супер интересни комбинации. Има картинки на транжиране на агнета, телета, говеждо, което предимно е било храната на българския народ. Тук попадам на едно яйчно сирене, което може да се види. Изключително интересни рецепти. Тогава разбрах, че всъщност масовото схващане, че българина ял хляб и лук е доста погрешно. Доста богата кухня сме имали, доста сме кореспондирали с целия свят. В много голяма част от книгите хората са били запознавани са се запознавали с европейска, с дори американска, с руска, с южната кухня. Всяко добро нещо, което е имало на пазара, сме се стремили да го усвоим, да го предложим. Тогава хората също са били много любопитни, както и сега. Всеки иска да опита нещо ново, всеки иска да види нещо ново, да сготви нещо ново. Разкажи за изчезналите ястия. Имаш много интересни, тук едно сирене в Стомна, което възстановяваш. Като събирах много дълго време, нали, тия книги и си ги пазях за мене, така реших последните години, че трябва нещо да правя, което да оставя някаква следа. Свързах се с хора, които познават в детайли, примерно сиренарството. Един Цветан Димитров от Чернивид с зеленото сирене е по-известен. Той ми помогна. Аз открих много рецепти така във времето. Оказа се обаче, че нито една не е пълна и нито една не показва пълния процес за изработване на стомната. Стомната през 70-те години
закрито, тя се е произвеждала в някои от държавните сиренарници, но е закрито БДС-то, изчезва продукта. Тук-там след това остават някъде овчари, чувал съм, че все още са правили и продавали, но ми стана интересно. Оказва се не е лесно, защото ни отне почти 2 години да стигнем до тук, да възстановим процеса. Оказва се, че формата на стомната има значение, самата стомна има значение, къде материала, ще се от който е приготвена. Материала също има значение, защото в началото пробвахме с най-различни видове глинени съдове, нали, и така продукта се разливаше вътре, едни му хлясаха, другите почерняха, миришеха, така много неприятно. Но стигнахме до вариант, който е много интересен. Тази специално е на почти година, защото буквално миналата така седмица, в началото на април, почва да се появява вече мляко, всъщност началото на май сега се появява мляко. Сега почнахме да пълним, сега до края на седмицата ще пълня стомните, периодично ще ги допълвам, после ще ги запечатаме и ще чакаме месец и половина да стане сиренето вътре, да се ферментира и да стане годно за ядене. Другото до него е сирене в кожа, много характерно за нашите райони. Това е тулумско сирене, да, в агнешка кожа. Характерно за него е, че на юг от нас, южните части на Балканския полуостров се прави с кожата навън. Дори и сега в части от Родопите го правят с козината навътре. Аз имам описани доста подробни данни в книги от 910-914 година, където също сме прави с козината навътре, но в Русенския регион. Това е било характерно за тия региони. Това специално тази година ще го пробваме, вече на 2 години и нещо, доста твърдо, доста интересно сирене, много приятен аромат има и пазя го, но мисля, че има време да разберем какво се получава след по-дълъг период. С томните правим същото. Оставяме няколко стомни, за да можем да видим през определените периоди нали, какво се получава вътре. Все пак това е било продукт, който се прави, казах, типично за последните млека, по-гъстите. Ние го избързахме малко, за да можем да експериментираме. Колко вида сирене има такива специфични за България? Над 70 описани вида според Цветан Димитров, нали? Той се занимава доста по-дълго специално с описването на сирена. Аз съм открил много интересни видове, които би трябвало да положим усилия да възстановим. Грахово сирене, глауско сирене, зеленяшко сирене, всякакви. Имали сме 50-те и 60-те години сме имали еквивалент на почти всички световни сирена с наши имена и с наши разработки тук на местна основа. Имали сме рокфорско сирене, имали сме копия на кефалотирито, имали сме страшно много видове сирена, които са изгубени във времето. По същия начин нещата се случват и с колбасите, по същия начин нещата се случват с историята на хлябовете. Старата българска кухня е много забравена. Разкажи обаче тези автентични инструменти, които тук си донесъл за готвене. Аз честно казано не мога да си представя за какво са служили. Примерно това, аз дълго време мислех, че е уред за рязане, някакъв вид уред за рязане на теста. Знаем, че си правили ювки, фидета, всеки си е можел да си приготвя вкъщи. Оказа се, че и аз така съм бил малко позаблуден. В книга от 27 година успях да открия уреда, както виждаме същия. Успях да открия уреда и ясно долу си пише уред за рязане на боб. Казва се, че за зелен фасул. Масовото хранене по това време с фасул е било зеления боб и много често срещам рецепти, в които е описан
с много млад зелен боб, в който още не са се образували зърна. Да. Режали ли са го надълго, или са го готвили, така на конци са го правили, или са го готвили, или са го консервирали. Много рецепти има за консервиран зелен боб, както и примерно този странен уред, който пък е бил за премахване на костилките. И слагаш череша и так и тя пада отдолу. Някъде трябва да си го пригодиш. Да. Много странни, интересни уреди. Този още не съм го открил в книгите, но ясно личи за какво служи. Това, нали, ясно ми е на мен, нали. Да. Това е уред за чистене на риба. Нали, кормиш и махаш люспи. За моя изненада открих, че се произвежда дори и днес в същата форма. Нали? Аз не съм виждал. Друг интересен уред, така, който също е така обект на моето любопитство, е дървото. Така нареченото дърво. Дърво се нарича това. Дърво, ето в тетрадките ще покажа от 30 година тетрадка. Не знам дали се види на камерата. Ето това е рецепта за дървото. Сладки с дървото. Да, сладки с дървото. Правило се тесто сладко. Отпечатвало се в формата и така с почукване се пускало в намазнената вичка. Да. Този е най-малкият, който имам. Да. Имам такива, които са обикновено плоски, от двете страни имат по 3-4 изрязани форми. Да. Имам и такива доста големи, които са 4-стенни. Можело е на 4 страни, има по 3 различни форми, значи 12 различни вида ядки. Те са замазвали цялата форма и като го тръснат, това си е падало. В днешно време подобни форми са останали само при хлябовете, нали, при просфорите и при някои видове такива. Може и да има все още да се произвеждат, но е техника, която е загубена през времето и ето това нещо, което видиш в момента, го е заменило. Да. Това вече е шприц от началото на миналия век. Така, това е представлявал шприца. Всичко това, което си донесъл, е много малка част от твоята колекция, много малка. Аз се чудя къде успяваш да ги събереш тия неща и всъщност възможно ли е това нещо да се направи на един музей, който да е свързан с българската... Това е моята мъка последните години, защото това нещо стои по кашони, шкафове, мази, чекмеджета, чували, какво ли още не. Идеята е да създам такъв център, по-скоро в началото туристически, но място, където да могат да бъдат изложени тия книги. Направих вече изложби и видях интереса на хората към колекцията и като предмети, и като съдържание. Продължава и желая ти успех, да се надяваме, че ще можем всичко това, което имаш, да го разглеждаме в музей. Търся общини, търся населени места, които искат да развият кулинарен туризъм, защото този музей няма да е само за показване, ще и за опитване, нали? Защото е хубаво да можеш, като разгледаш всички тия неща, нали, да дегустираш. Тия 10 000 нали, книги и списания, да можеш да опиташ нещо и то да е нещо, което примерно е изчезнало през 30-те, през 40-те години. Така няма никакви допирни точки с съвременната кухня. В постоянната ни рубрика те говорят, в природата не всичко е като в природата.
Довиждане до следващия вторник. Вечерта е ваша. Carpe diem. Живей сега!